Здравейте, приятели! Тази седмица си закупих една книга, която гледам от доста време и ви показах в Инстаграм. Вие пожелахте да чуете моето мнение за нея. Аз прецених, че няма да е лошо да опитам да направя книжно ревю или ревю на книга. Нека започна с това, че на мен тази книга ми хареса бързо, т.е. бързо ми допадна като начин на писане и водене на историята, че прочетох я за един ден и не мисля, че първо е много дебела. Стандартен размер е 200 и... сега ще видим. Нека приемам 250, защото в началото има и съдържание, има и отделени други страници за писане на цитати, разделяне на главите, малко по-така интересно е структурирана книгата и нестандартно. И преди да преминем към същността на книгата, нека да споменем факта, че книгата се казва Шефката, на български Шефката, на английски Girl Boss. И писателката ѝ е София Аморусо, която е създала сайта Настигал. Друго нещо, което може да научите за българското издание сега от мен, е, че книгата не е прекалено скъпа, между другото. А пък можеше с такъв тип популярност книга да изложат доста голяма цена, мен ако питате. 13 лева е книгата и от издателство Киви. Много хубава българска корица. Много се радвам, че си взех изданието на български. Просто за мен българската корица бие по точки тази, която аз съм срещала на английски. Не знам дали с тази рисунка на авторката, защото на английската корица забравях, че е снимка на София, а тук надявам се, че е един вид рисунка на нея. Не знам дали има друго такова издание с тази корица, но браво на Киви, справили се отлично, впечатлиха ме много с тази корица, наистина. Тази книга е написана от жена, която за много кратък период е успяла да набере скорост в сфера, в която е нямала никакъв опит, нито пък е получила някаква помощ от родители или пък обучение, защото София в ранните си години осъзнава, че за нея не е ученето и училището и по-нататък прекъсва образованието си. Това звучи още по-противоречиво за успеха ти по-нататък, но накратко историята отбелязва нейният успех и общо взето пътят, който е извървяла, за да направи Настигал и това, което има в момента. Сега нека да започна с това, че структурата на книгата е малко особена. На някои хора може наистина да не им харесват, защото е малко объркващо. Има едно връщане във времето назад, след това в бъдещето. Също така има включване на хора, които са близки до София. Т.е. има няколко страници, които те са написали за книгата и са техните думи. И отделно, вътре в книгата е вместена част, в която се говори за отношенията шеф и служител. И има съвети за писане на мотивационно писмо и за държание по време на интервю. Доста така е наблегнала, между другото, в тази графа на някои важни неща, на някои неща, които може би някои от нас вече знаем, а други не. На мен ми беше полезна тази глава, няма да крия, защото аз съм имала доста малко интервюта за работа и отделно съм писала, мисля, че 3 мотивационни писма в живота си и всяко едно е било толкова различно, че дори не можеш да направиш връзка между тях. Разбира се, имаше някои съвети, които се повтарят и бяха малко така, нали, това го знаят всички, но пък приемете го така. Аз поне се опитвам напоследък да гледам по този начин. Аз имам някакви виждания за живота и някакви познания, но друг може да няма същите и съответно да не се усеща, че тези неща са основни и важни по принцип. Така че нямам нищо против някой да повтаря някои важни, но значими истини. Отново за книгата как е направена, тя е разделена на глави и всяка една глава започва с цитат. Също тази показвам началото, нека да отворим някъде в средата. Ето така тук си почва главата и си има няколко цитата, които я съпровождат, което е много готино. Вътре цитатите на мен ми харесаха много, тъй като не ги бях срещала повечето и научих и аз някой друг нов цитат. Нещо, което също според мен е важно за книгата да се спомене, е темата за феминизма, защото темата наистина звучи в този дух. Феминистка е някакси. И тя, т.е. София, още в първите страници се опитва да обясни, че наистина
книгата й е феминистка. И отделно, когато си обърнете тази част на книгата, която също е много красива, тук има написано, че през 2014 година тя основава фондация Шефката, която цели да насели земята с повече успешни жени предприемачи. Колко по-феминистко да звучи и това. Обаче ми хареса факта, че тя общо взето се опитва още от самото начало да обясни какви са и мислите по въпроса и даже искам да ви прочета едно изречение, което на мен ми хареса страшно много и то е: Шефката е феминистка книга и Насти Гал е феминистка компания до толкова, че от позицията си на това момиче ви насърчавам да бъдете когото искате и да правите каквото искате. Второто изречение: същевременно обаче не обвинявам мъжете за всяка от спънките ни по пътя. Аз съм съгласна с нея. Хареса ми отношението и по темата и изказването и няма какво повече да добавя. Просто исках да го спомена, защото наистина така се звучи книгата и може да има някакви въпроси у хората, когато прочитат заглавието или за какво въобще се разказва. Също така е написана в един такъв стил, поне на мен така ми звучи. Тук може би е свързано и това с по начина, по който е структурирана. На мен ми създава усещането, че тя наистина е писала книгата и че е имала много малко помощ, защото това не е човек, който се занимава с писане на книги и съответно със сигурност някой е помогнал при редакцията особено. Създава усещането, че наистина тя е до теб и ти разказва, че тя е написала книгата и сякаш имаш един приятелски разговор с нея. Може би и заради това самата структура е така объркваща. В книгата някакси усетих същото, което е и наживо и при мен, и сродна душа може би. Като цяло я усетих като сродна душа, защото има някои от мислите, които, да речем, че на 80% споделям нейните вярвания в някои точки и мислите като цяло. Разбира се, тя е доста по-възрастна от мен и може би аз в живота си ще се сблъскам с нещата, с които тя се е сблъскала, не се знае. Исках да кажа, че просто е по-голям човек и като пример, който аз бих искала да следвам, със сигурност. Вдъхновяваща е книгата, зареждаща е също така, аз се чувствах много продуктивна след нея, бях готова на следващия ден да стана рано и на мен така ми подейства книгата, ободряващо, освежаващо, може би увереност ми вдъхна до някаква степен. Няма да видите в книгата, между другото, отношения относно мъжете в живота и което също ми хареса. Нямаше го този елемент, защото съм чела и други книги, които са свързани с житейска история. Обикновено винаги личният живот се промъква от някъде, а пък тук той беше спестен от всякъде. Имаше само разкази за нейни приятели, които, например, по някакъв начин са и повлияли в работата, която е работила и така нататък, но нямаше общо взето присъствие на личният ти живот толкова силно, даже беше много обрано. Това ми хареса, защото книгата наистина беше за нейната история, как е направила Насти Гал и как е успяла. Не се коментираха много родителите и само в началото, така че нейният личен живот беше спестен. Ами аз малко успях да наблегна на почти всички важни точки, които имах така в главата си за книгата. Исках да направя така ревюто, че да не ви разказвам историята, защото все пак с едно ревю човек си помага дали да купи самата книга и дали ще му хареса като цяло. На кого бих препоръчала аз книгата по принцип? На млади момичета като мен, защото е много ентусиазираща, надъхваща, карате да се замислиш над някои неща, които може би в момента виждаш като незначими, да обръщаш малко повече внимание на, да речем, как ще си изградиш живота като цяло и да се получиш от това, което към момента знаеш, защото на мен много ми хареса това, че София вмъква идеята за каквото и да правиш в живота си, то никога не е излишно и винаги можеш да намериш някаква част от него, която ти е била полезна и като поука един вид да се получиш, да ти помогне наистина, а не да го смяташ за излишно. Напротив, аз смятам, че всеки един неуспех е всъщност крачка напред за теб, за да можеш да се ориентираш долу-горе как следващия път ще поемеш ситуацията и за какво ще се бориш. Наистина, например.
Това са моите мисли относно книгата. На мен наистина много ми хареса. Даже бих я отворила отново. И кажете ми какво мислите вие, ако сте чели вече Girl Boss, имате изградено мнение. Ако сте чели и такъв тип книга преди, защото ми се струва, че напоследък са доста модерни тези книги, в които различни жени така нахъсващо споделят личната си история и действат малко по-ободряващо и събуждащо на общо взето женското общество, по-скоро бих казала. Това, което исках да ви разкажа днес, може да се абонирате за канала, да споделяте видеото с приятели, да го харесате и с вас ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!